Представете си тази ситуация. Правите си лабораторно изследване за дадено заболяване и резултатът е положителен. Означава ли това, че със сигурност сте болни или има шанс всичко да е наред? Слушайте внимателно, защото ще отговоря точно на този въпрос. Аз съм доктор Стефан Митев от Българско рационално общество и често питам моите студенти да тълкуват следната теоретична медицинска ситуация, в която всеки от вас може да попадне. Ще се справите ли по-добре от тях? Да видим. Представете си, че сте отишли при лекар, защото се съмнявате, че имате дадено заболяване. Лекарят ви съобщава, че заболяването, за което се съмнявате, не е особено често и се среща при 1% от хората. Също така отбелязва, че наскоро е разбрал за нов, почти перфектен тест, който се използва за откриване или отхвърляне на точно това заболяване. Според лекаря, новия тест има чудесна точност, която досега не е постигана от никое друго подобно изследване. А именно, ако имате заболяването, тестът ще бъде положителен в 99% от случаите, а ако нямате заболяването, тестът ще е отрицателен в 99% от случаите. Вие веднага проявявате интерес, защото тези 99% ви вдъхват доверие. Ден по-късно проверявате резултата в интернет. И той е положителен. Тестът показва, че имате заболяването. Но дали това е така? Сигурна ли е диагнозата? Въпросът, който отправям към моите студенти, а сега и към вас е: какъв е шанса да имате заболяването, ако всичко от горната ситуация е вярно? Помислете и изберете един от възможните отговори. Шансът да сте болни е: А. Под 70%, Б. Между 70 и 90%, С. Между 90 и 99% или Д. 100%. Напишете вашият отговор отдолу и защо смятате, че той е верен. А правилният отговор ще научите във втора част на този клип. Сигурен съм, че много от вас ще останат изненадани. Аз съм доктор Стефан Митев. До нови срещи!